Използвайте своя техника да установите в себе си релаксирано състояние на съзнанието. Заявете намерението си да използвате тази медитация като средство, за да помогнете на силите на светлината да придружат едно същество до централното галактическо слънце. Можете да произнесете името на съществото на ум или на глас, ако се чувствате така ръководени. Призовете виолетовия пламък от неговия първоизточник да сложи защитен кръг около вас по време на и след медитацията. Помолете го да преобразува всичко, което не служи на светлината. Визуализирайте петолъчна звезда, разположена високо над тялото на съществото. Вижте как тази звезда блести високо над тялото на съществото, светейки с ярка бяла светлина.
Сега визуализирайте как белият огън на Ан, излъчван от централното галактическо слънце, преминава през всички точки на светлината в нашата слънчева система. После през петолъчната звезда, през тялото на съществото, и се спуска дълбоко в центъра на Земята. Задръжте визуализирането на тази огнена колона за няколко минути. Визуализирайте как върхът на ярък вихър от бяла светлина се спуска спираловидно по часовниковата стрелка от петолъчната звезда, като изтегля нагоре душата на съществото до петолъчната звезда за преобразуване. Визуализирайте този вихър от ярка бяла светлина за няколко минути.
визуализирайте как душата на съществото е незабавно заловена от силите на светлината, когато пресича плазмения и етерния план. Визуализирайте как душата е незабавно ескортирана до централното галактическо слънце. Победа на светлината.